Здравейте! Отдавна не съм се включвала, но с настъпването на сезона на грипа, настинките, сопола, градинския сопол, за който всички майки знаем добре, реших да ви покажа и кашлицата, разбира се, реших да ви покажа една стара, добре изпитана рецепта от времето на нашите баби и дядовци. Това е една черна ряпа, която съм се взела от по-голям хранителен магазин, може да се намери, но също така предполагам, че и на всеки един пазар я има, която съм измила и съм си издълбала една ето такава дупка, в която съм поставила 2 супени лъжици пчелен мед. Той е домашен. Така смятам, че е по-добре. Може да се постави, може да се сложи и захар, но смятам, че с меда е по-ефективно. Сега ще оставя ряпата да престои, като по този начин тя ще се пусне соковите, след което сокът се изпива от болния. Полученият сироп е богат на витамини В и С и оказва благоприятно влияние върху целия организъм. След малко ще го дам на моето детенце и следва да видим как ще му се отрази. Ако боледувате често или ако имате настинка или кашлица, направете си вие този домашен лек от едно време и ми пишете в коментарите как ви се е отразил. Хубав ден и бъдете здрави!